Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, си играме Totally Accurate Battle Zombiulator. Това е някакъв мод или не го знам точно, по-скоро DLC на Totally Accurate Battle Simulator. Така, choose color. Взимам червеното, за първи път включвам играта, нямам идея какво става. Леле мале. Зомбита. Quick match, server list, quick game, ами да направим един quick match. Така. Мале! Музиката ме кефи. Така, 100 HP. Всеки момент може би ще ме спалне. Добре. Играта така като гледам за момента е first person. Ако така си остане де. Терена изглежда добре, само да им кола ще зареди. Уху! Добре, събудихме се. Еле мале. Еба си боя, еба си чуруто. Така. Име айтеми. Леле мале. А какво правя бе? Защо пиша? Ужас. Има къща. Кръв имам само. Предполагам тук се бия с други хора. Мале. Как паднах така бе? Вау. Я. Магироми. Сам ли се спъва? Players 9. Охо. Зомби! Мале, убита се да ме потуши. Битката започва, мале. Това ако го направят с Virtual Reality, просто ще бъде бас яката игра. Я, тук има нещо. Амуници. Абе, защо тялото ми е толкова напред някакво изуст... What the fuck? Какво направих, бе? Направих се на умрял? Вау. Не знам, крафта ми се регенва, който е яко. Я да им са. Амо. Още амо. Проблемът е, че нямам оръжие, имам само амуниции. Така. Чай, сега трябва да се оглеждам на всякъде, че видях какво стана. Някакво зомби изкочи някъде. Не знам дали мога да се бия с другите хора. Така, някаква къща на среднището. Няма карта! Ох, пак паднах. Ужас, не, ставай. Че така мога се прана умрял, като видя друг човек или... Тук преди малко нещо пресяткаше. Интересно, какво ли е било. Трябваше по-бързо да дойда. What the fuck, това дърво ли е, бе? Да. Леле мале. И някаква музиката е такава спокойна, изведнъж някакъв те напада в гръб и те изнасилва, да. Колко яко. Ай, това да не е край на картата, бе. Оле боже, това е край на картата. Теям! Тук къде стигнах? Джизус. Добре, 9 човека в такава карта. Едва ли ще е много трудно да се намерим. Но така като гледам... Аха! Сритах го това зомби! Умря ли? Да. Вече е мъртво 100%. Абе, това ли е къщата, от която аз идвам? Чекайте, тая ръка на картата. Не, не е тая. Леле мале. Аз винаги ще се бия и така. Вау. Мале. Така обаче ме е страх да... А, зомби. А, удря ме. Трудна работа. Добре. Смлях го. Така, тук какво имаме? Не може към амуниции. О! Shotgun shells. Добре, тия са за помпата. Част нямам оръжие. Тя му откъде може да си взема оръжие, бе? Нещо се в читата. Няма ли меню тук? Не. Добре, още. Ами. Мале, те през деня зомбитата живи ли са, бе? По принцип не трябва да има зомбита през деня, ама... Откъде тя знам? Кво стана? Изгръж герой ми падна сам. Нищо не съм натискал. Давах само газ, вау. Окей. Не знам дали има други карти. Играта все още, както казваме, в алфа версия. Или нещо подобно на алфата. И ще я направя още по-яка. За момент има доста потенциал тази игра. Единствено само не знам защо не намирам други хора. Я.
Да, ето ги хората, които са, виждате ги отдясно, отляво. Нещо бъркам посоките вече. Але, навлизам в гора, това не ми харесва. Тим. Пък и видимостта ми е някаква много малка. Добре, ще върви по тази пътека, надявам се да ми изведе до някаква голяма сграда, нещо да взема оръжие, за да мога да ги изпотрепя. What? Трябва да нащрек. What? Аха, аз в момента съм си избрал геройчето ми да е в червено. Аз се чудех какъв е този избор в началото, това червено. Охо, къщичка! Така, какво има вътре в нея? Да видим. Ох, това го помислих за тръба, бе. Няма да е зле. Пак амуниции, амуниции. И само амуниции. Добре, в тази игра оръжие няма ли, бе? What the fuck? Аз си напълних инвентара само с амуниции. Това ако взема някое оръжие, аз няма да мога да му изхъбва амунициите. Просто ще гърмя като ненормален. Интересно. О! Каква е тази статуя? Вау! Оре боже! Голямо зомби! Помощ! Край, умирам! Край! Остави ме да живея! Ах, да ти шиба ми голямата статуя, къде беше уж? Пас, изкапаното зомби. Мале! Това ми размаза и децата, и жената, и всичко! Ужас! Как само ме потъпка? Без да умигна окото. Чувам изродски звуци. А! Като прасенца са така грухтят. Ми така аз като нямам пушка. Ако имах пушка, щях да го застрелям това голямото. Ама, сигурно. Той пак щеше да ме стъпче. О, зомби! Come and fight me, bro! Уа! Карата кик! Къде си? Бу-бу-бу-бу! Мога ли ти взям дропчето, бе, брат, а? Ужас, добре. Мам, о-о-о. Имам толкова много за експлорване тука, че... Не знам колко време ще ми е нужно, за да обиколя всичко. Леле, мале. Ако падна, какво правим? Мале, щях да падна обаче. Спринт! Паси, опасния мост! Оле! Добре! Не! Ай, герой ми не щеше да скочи последния път. Кюфтар мръсен. Така. Тук сега има две сгради, maybe. Чайца, когато видя нещо голямо, вече се стресирам просто. Не искам да бъда премазан. Така, тук какво има? Ами сигурно амуниции. Защо пък не? Защо ми е друго? Ей, там горе има нещо друго, я да видим. Охо! Това градче ли е? Какво е? Уоу, май да. Графиката обаче е уникална. А в момента игра на Medium, не игра на Max. Оу. Е, тук вече ако няма просто някаква пушка, аз съм еба си ретарда. Просто пълен кръг. Там има зомби. Навярно няма да ме види. Окей. Започваме веднага с амуниции, естествено. То това е задължително да има амуниции. И още! И още! Това бъгнах се във вратата. Така. Там има още една къща, тук има още сгради. Ами, добре, дайте да проверим всичко просто и така. Тук предполагам... Е направено да се кача догоре. И горе би трябвало да има вече... Нещо! Ох, много ценно. Фак. Не ставам за паркурист! Ох, фак. Да много мина до утре. Просто... Абе, то дори не мога да стигна, май бе. Я? Аз май не мога да стигна до там. Пък се спирам. А, добре, качих се. Ох, качих се, господи! Йес! Само да не падна. Абе, как разкача там, бе? Той има ли изобщо начин? What the fuck?
нямам идея. Като гледам, май не мога да се кача. По-скоро е тук от външната страна по това нещо, ако мога. Чай, това сянка, о, фак. Да, ще скатеря по сенките. Толкова ли добър станах? Я да видим. Но тук от трева не се вижда нищо. Ако прави телефона ми тук, бе, да не направи някое смущение, че ще го гръмна. Така... Влизай, брат. Амуници! О, кошче! Обърна ме! Не! Еба си шута ми доби. О, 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 спомнах се тук! Мале, мале, ще пострадаш! Мале, ще пострадаш! Това е зомби, фак. Не, не, той. Охо, охо! Рип Дримс. Защо? Какво ти направих, брат? Защо съм пък аз от червените, бе, да се факам, той е от сините, дем. Направо ме торпорира. Значи, ако бях стигнал тук по-рано, щях да имам и пушка и всичко. Той сега взе и пушката и... Чакай, там се бие с някой. Така, това е моя шанс. Това е моя шанс да намеря пушка. Къде си, бе? Айде те! Нещо сам ява баба! Боже, дори една траба ми дай! Не. Ей, тук май, на той кош тук май някой... Да, на кош беше, само помня. Чухте ли го, бе? Еле, не мале! Ева ти звуците, найс. Ей, фак, това не мога да направя, бе. Спъртно май не мога да направя. Амо. Добре, че аз искам нещо повече от амо. Това, че го няма. Вау. Е, затова трябва да си много добър паркурист, това не е за мен. Пат, добре, качих се тука. Ооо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 Макаров, добре! Добре! Мале, шотгън! Мале. Играта загрубя! Ела ми ся! Come here, my friend! Къде си? Само да не ме гръмне жукът съм с тия неща. Просто ще те размажа. С шотгъна, направо ще бръкна в душата, брат. Ще изкарам... Така, къде си са? Лами, бе. Къде си? Къде? Я да видим. Мале. Ау. Той е малко недъгавичко, ама... С шотгъна би трябвало да го размажа направо. Къде си, брат? Е, сега пак имам късмет да не те намеря, само зомбита да намирам. Паси. Кръщината ще бъде. Ей, сега точно искам да среща някой да се бия с него. Вече съм готов. Готов да ви направя на пух и прах. Проблемът е, че сега не знам пак къде сте. А с тази братва просто... С нея мога да кълцам колкото си искам, гледайте. Имам просто всички необходими оръжия, които са ми нужни за оцеляване. Единственото, което се нуждае в момента е някаква жертва. Ох, тук ми се стори, че някой мръдна. Ей, сега да долу има великан, бе, нека дойде неговата кожичка, бе. Ще го направя на пастет. Ох, какво стана, бе? Някой бутна ни, бе, какво? What the fuck? Героя ми нещо не може да ходи. Какво стана, бе? Камерата ми бъгна! А, добре, оправихме нещата. Така. Само да не ме застрелят в гръб, защото това е най-гадното нещо. Я, дървете, моля да свалям с това нещо. Я. Ноу. Ама... Твърде шумно вади оръжието. Тос бастун.
Абе, каква е тази къща, бе? Амо? Хелло! Как се пише? Какво стана, бе, брат? Какво ми направи? Ще стрелнах, не знам. Къде го изпратих? Damn bitch, come with me, айде! Оле боже. Къде отидох в космоса да се не види? Това с ако не направя някаква глупост, няма кой друг. Просто... Така. Ох. Това да не е пиза, бе. Какво е това толкова голямо нещо? То сграда. Я. Добре, тук имаме амо, амо. Защото гора не е много удобен за стреляне. Я да пробваме с другия пич. Макаровия. Искам и с него да опитам. Ей, фак, паднах! Ставай! Охо. Той пак не сваля толкова кръв. Добре! Леле мале. Защо толкова много зомбита посред бял ден, бе? Ха-ха! Опак, бъгнах се. Прасенца такива. Мале, ако имаш и снайпери тук, как ще да ги турпорирам? Охо! Леле! Мега зомби! Ето го! Няма муници! Няма муници! Изнасилваме! Потъпка ми здравето. Това не е честно. Та игра има много големи изроди! Еми пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, мога да харесате този клип, да ставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Боричък гледахте и бай-бай!